Копривщица беше домакин на 10-ти кръг от Държавното първенство на силовите атлети под надслов „Силните срещу дрогата“. Надпреварата беше организирана от Българската федерация на силовите атлети „Стронгмен“. Партньори на силовите състезатели са и Министерство на младежта и спорта и Българската федерация на силовите атлети „Айронмен“. Целта на организаторите е да поощри младите хора да спортуват без използване на вредни стимуланти. 8 претенденти се състезаваха в многобой за сила и издръжливост. Най-много и равен брой точки събраха състезателите Юрий Божанов, Божанката от Бургас и Тихомир Трайков, но първото място бе присъдено на Юрий Божанов поради спечелването на повече първи места в различните кръгове. Едни от най-впечатляващите му рекорди в проведените кръгове е теглянето на пожарна кола, 20-тонен камион и 2 автомобила на пътна помощ, поставени един върху друг. Той посвети своята награда на баща си, който е изгубил наскоро. За третото място надпреварата също бе оспорвана, но журито го присъди на Петю Христов, а Христо Христов остана четвърти. След приключване на състезанието, някои от присъстващите предизвикаха себе си с тежести от 300 кг. Надпреварата се проведе със съдействието на община Копривщица в присъствието на кмета Мария Тороманова. Лошото време не позволи на организаторите да проведат обявените в програмата занимателни игри за присъстващите на състезанието и любители на силовите спортове.